Освен волан леко, ще можеш ли да идеш? Нито може това. Не, вече си извърши работа. Това е положението. Сега замина това май. Ай! Аз пак ще върнем така на Караманьол. Добре, ама бавно. Ти си? Да. Стой! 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 Ама да мине към тебе, бе! Чакай, спри, бе! Ще иде към тебе, човек. Завърти още волана. Сега няма може да го завърти. А? Няма може да го завърти. Завърти. Да, гума тук колко да стане. Не, бе, сега ще я вържим от тебе с другия камион. Не, бе, да завърти волана съм. Няма да ви пуснем да изправим волана. Няма смисъл, няма смисъл. Та пак ще върнем на Караманьол и направо я вадим горе. Това е повече. А ключът там ли е това? Да, не е ключът. Я го изуди и го излека волана. Чакай малко, чакай! Чакай! Вътре ли се ключат? Да. Защото аз вчера като се Да, чупах дърпай. нещо не можа да ги разбера. Охо! Иди по-далеч. По-далеч. Там. Не да паш до всички. Хайде, готово. Хайде. Моля, пазвай се, Дане. Готово. Дане, чуйте, нека човека си види вътре. Семейци са повидни, спокойно. Ще го прави. Там е горе вече, да си види там къде са проверено сметки, ще може да са документите. Колега, няма да се притесняваш увързане, ти си проверяваш всичко, човеко. Дано да са тук някъде там под седалки, медалки, вижда спокойничко, не бързай за никъде.